Здравейте, малки и големи приятели! Много ни липсвате и страшно много се надяваме скоро да можем да се видим на живо. Но до тогава започваме нашата нова рубрика от Музейко – Музейко вкъщи, в която музейковците, моите колеги, всеки ден ще ви показваме различни интересни неща. Било то от изложбите, научни експерименти, научни приказки, различни арт-занимания. Така че всеки да намери нещо интересно, което може да гледа, а и защо не да опита да направи или да научи нещо повече вкъщи. Днес е първото ни такова предаване и в момента сме в гостуващата изложба Пълзящите експонати. Та е изложба, която пристигна в Музейко на 3 март и в нея има 44 експоната, най-различни влечуги, змии, гущери, паяци. И ще се опитаме всяка седмица да ви показваме по няколко от тези експонати. Тези експонати, живеейки в Музейко, всъщност вече някои от тях дори успяха да си сменят кожата. Ето тук отзад мога да ви покажа и една кожа, които змиите си сменят през различни периоди, зависимост от това каква е змията. В момента, в който сте си изхлузят от тази стара кожа, стават супер красиви, лъскави, с много насидени цветове. Така че ние се вълнуваме и следиме какво правят змиите. Днес на гости ни е и Краси Христов, това е херпетолога, който се грижи за всички змии в тази изложба. Херпетолозите са учените, които изучават различните влечуги. Най-интересното е, че Краси беше с нас преди 3 години, когато тази изложба беше в Музейко. Сега отново е с нас и може да сподели изключително много интересни неща, които той е придобил като знания в своя опит. И не на последно място, Краси е бил хапан повече от 12 пъти от отровни змии, така че наистина може да му вярваме за всичко, което казва за змиите. Днес той ще ви започне с няколко вида. Здравейте, деца, здравейте, деца. Сега ще ви покажа едно интересно влечуго от българската фауна. Това е една змия, която се среща основно в Южна България и по Черноморието. Казва се пъстър смок. Пъстрия смок е една от най-кротките български змии. Всъщност представлява и най-едрата българска змия. На дължина той достига до 1,80 м и е по-къс като дължина от смока си нормик. Но като тегло обикновено е по-тежък, по-плътен, по-едър от него. Затова като най-тежка змия в българската фауна е пъстрия смок. Пъстрия смок е кротка, безвредна и полезна змия. Той унищожава много гризачи от природата, така че е полезен за селското стопанство, с оглед на това, че влияе върху регулирането на едни такива вредни видове, като гризачите. Пъстрия смок, срещаш човека, обикновено не хапе, не се държи агресивно, той не е отровен, не е опасен за човека и е много спокоен, лесно привикваш човека, може да бъде понякога в някои държави го отглеждат в терариуми. В България това е защитен вид, за отглеждането на който е необходимо разрешително, разбира се. При срещата с него не е необходимо да се безпокоим, да се страхуваме от такава змия, нито пък още по-малко да я нараняваме, убиваме, тя няма да ни причини никаква вреда. Това е безвредно животно и считаме, че ако децата знаят повече неща за него, няма да се страхуват от тази безвредна змия. Всъщност повечето видове влечуги от българската фауна са безвредни животни. Сега ще ви покажем едно друго влечуго от българската фауна, което е известно като прилича на змия, но всъщност не е змия, а е гущер без крака. Казва се. Къде? Това е змия гущера. Тук при нас е днеска моя син Ники, който ще ни помогне. Той е голям фен на влечугите и на змиите и е много смел за това, че така успява да ги държи. Ето го къде е този змия гущер, който всъщност е гущер. Нека Краси ще разкаже, докато Ники държи. Змия гущера има продълговато тяло, понеже е безкрак гущер, той прилича на змия. Много често хората го приемат за змия и намирайки го за опасен, го унищожават. По принцип змия гущерът е безвреден. Абсолютно безобидно животно, което всъщност е най-едрия български гущер. Той има две надлъжни гънки по дължината на тялото, като отличителна особеност. Обикновено преобладаващия цвят на тялото е кафяв, като при женските обикновено е малко по-светло кафяв, при мъжките е малко по-тъмен. На задния си край, точно до клаката, той всъщност има остатъци, рудиментарни остатъци от крачета. От змиите, змиегущера се отличава поради наличието на клепач на очите си. Змиите обикновено не могат да мигат. И наличието на ушни отвори, виждате две дупки отстрани на главата, при което тези, съответно животни, се определят като безкраки гущери. Най-едрия всъщност гущер е змиегущера,
който се среща в България. Това животно се среща в Южна България. То е безобидно, безвредно, но прилича на змия, но не е змия. И основната му храна са оклюви, различни видове, други дребни животинки. Никога не напада, никога не хапе, дори при улавяне от човека, непосредствено улавяне. Така че не бива да бъде считан за опасно животно и съответно унищожаван и нападан. Така, и след като видяхме тези безопасни змии и гущери от България, сега ще се пренесем в чужбина, за да видим един от най-зловещите видове – черната мамба. Черната мамба е сравнително опасна отровна змия. Противно на най-често срещаните схващания, това не е най-отровната змия в света. По токсичност, отделената от нея отрова е някъде около средната, сред змийските, заема някъде около средно място, междинно. Приблизителната токсичност е около 2,5 пъти по-голяма от отделената от българските пепелянки. Черната мамба обаче е една от най-едрите отровни змии. Това е втората по големина отровна змия след кралската кобра. Тя достига до 4,5 метра, поради което при ухапване може да отдели сравнително голямо количество отрова, с което да причини смъртоносни отравяния при хората. Черната мамба не е черна. На цвят това влечуго е сиво-кафяво. Като понякога по тялото на по-младите екземпляри се наблюдават и ивици. Името черна мамба идва от тъмноцветената лигавица на устата, която това влечуго отваря. При младите екземпляри тя е почти черна, а при по-възрастните е сравнително тъмна, но и светлява. Този цвят на лигавицата. При останалите мамби лигавицата на устата е розова, като при другите змии. Черната мамба е най-бързата отровна змия. Достига до, може да разви скорост до 11 км в час. Значи на гладък терен, сравнително често, това влечуго може да бъде надяган от човек, от трениран човек на равен терен, но в пресечена местност змията има всички предимства. При терариумни условия черната мамба е спокойна змия, която не е трудна за обслужване, не се държи агресивно и не се държи нападателно с хората, които я обслужват. Сравнително лесна за обслужване, за разлика, примерно, от някои други видове на зелени мамби, които не се държат много дружелюбно в терариумни условия. Характерно за черната мамба е, че някои изследователи поставят на второ място по степен на опасност, не на отровност, след австралийските видове, като тайпани. И считаме, че познанията върху това влечуго ще са от полза за децата да знаят за едно сравнително интересно, известно влечуго, но на практика малко познато. Благодарим ти много, Краси. Това беше днес от нас. Ще се радваме да ни пишете какво друго искате да видите, какво ви е интересно, с какво можем да, да бъдем полезни, докато сте вкъщи. Следете ни всеки ден от 3 часа. Ще имаме различни интересни неща. Утре очаквайте история за облаците и как можем да предсказваме времето с облаците. И последно един подарък от нас в следващия половин час. Можете да ни пишете под видеото и на страницата на Музейко с въпроси към Краси и към мен. Ние ще се постараем да отговорим на всички, които имате интересни въпроси за змиите и за влечугите в България и в чужбина. До скоро! Очакваме ви утре!